А не Милушева с още информация. Главният редактор на вестник Култура Купринка Червенкова, режисьорът Анжел Вагенштайн и президент Желю Желев от бившите дисиденти, както и президентите Росен Плевнелиев и предшественика му Георги Първанов, участваха в днешната закуска заедно с френския посланик Савиела Пердю Кабан и министъра по европейските въпроси на Франция Тиери Репантен. Какво си говориха четвърт век след емблематичната закуска, разказа доктор Желю Желев. Оценката му е, че българският икономически преход не се е състоял както трябва. Много неща, които трябва да станат, не са станали. И зато и ние не сме доволни от нашето положение сега, но с емоции тези неща не се решават, трябва да се бачка. Трябва вече икономическия преход да го направим както трябва. Той не е направен както трябва и поради това в доста отношения нашата демокрация е и формална. Тя като нямаш хляб, като не ти стигат парите за ток, за това, за онова, е първа необходимост неща.